Безбройни са световните кръговратности, в които се вре човек и своя си живот. Докато е малък човек, стига да протегне ръчичка, да се усмихне или просто да каже мама и всички го трупат с похвали. И колкото повече се източва човек, колкото по-голям става, толкова повече похвалите намаляват, за да се изгубят накрая кой знае къде по трудните друмища на голямата световна похвала, за да се разпилеят глупашки битки, наивни победи и безплодни занятия. Кога мравката срещне мравка, тя е докосте с кръченце, за да й каже къде има зранце, тревичка или сладко коренче. Кога се срещнат две пчели, те танцуват разни танцове, за да се съобщат къде има повече цветни пръжец. А ние, людите твари, уж умни и разумни, все тичаме на някъде. Все ни остава време за човешка приказка, за крехката радост от окуражителния поглед, за един единствен луч на взаимно разбирание и топлинка. А колко радостно може да бъде, дами и господа, ако се възпрем за малко от тая непрекъсната гонитба на наивна слава, власт, богатства, ако проумеем глупотевната на това неписано ръгна сам, ръгна там, ако си спомним, че тичащият човек не само трудно диша, но и трудно се смее, че дори влюбените, кога се целуват, се спират на мястото. Лъжовен е този свят, господа, лъжовни за хората. Но най-лъжовно е времето. Чака то човека да се захласне в нещо красиво, в влюбени очи, румен залез и хоп, търго бръчка на лицето, ръска на душата, бяло го плисне в косите, залепи го печално устни. Какво се викате, а? Калата какви ги приказва, колко е нещастен. Нищо подобно, млади хора. У мене няма боязън. В тялото на всеки един от нас има толкова много фосфор, че от него могат да се направят 2000 клечки кибрид. Представете си какъв огън ще бъде това. А ние какво? Тук драснем клечка, там драснем клечка и накрая последната догаряща клечка лекичко пада в преобръзналите ръце на стария човек. Мой беден български народ, душата ти припускат гладни ветрове, в нивята ти кълнат бурини, в домовете ти кълне безверие. Мой нежен и раним български народ, надарен и търпелив, лъган и ограбен от светове интереси, от чужди съветници и свои безбожници. Мой нещастен български народ, ние, твоите чада, където и да се намираме, граничим с България. И на тая граница битичари няма. На тая граница стои нашата съвест, нашата доблест, нашата толерантност, гробовете на тия, които са били преди нас и люките на тия, които идват след нас. Мой нещастен български народ, заради страданието ти поклон. Уважаеми дами и господа, когато няма хляб, има една стара приказка. Имало едно време един дядо и една баба. Когато няма сол, има сълзи. И от тях ще я добием. Но когато няма вяра, тогава е страшно. И когато нямате хляб, аз ще ви обичам. И когато нямате работа, аз ще ви обичам. И когато се чудите как да свържете двата края, аз ще ви обичам. Спомнете си, че някой някъде ви обича. Тази страна ви обича, слънцето, небето, цветята, горите, полята, морето, че България ви обича. Млади хора, дано във вашите спомени звънне понякога и моя гласец. Дано във вашия път напред се гуши някъде и моя милс. Дано когато ме носа тъжничко или веселичко, си спомните за оня стар господин, който в късните дни на есента на своя живот дойде при Слави Трифонов.